Ето една част от Баркли, Лондон, The Round House. Ето ме. Ето ги къщичките, как изглеждат. Сега да мина. Така някакво езеро пак. Готино. Аз мина пътника. Че много джега. Ето едно езеро. Различни видове птиченца тук вече. Различни видове птиченца. Holy moly, гледай. Гълъбчета, патки и всичките чакат някой да ги нахрани. Браво. Holy moly. Идват и да ядете ли, бе, патърце? Браво, различни видове. Птиченца. Браво. Ето бе едно пак. Тип езеро. Пак с различни поточета. Патуранчета. И ти ли идваш да ядени? Браво. Езерото е като гьолче малко. Stop.